Това е една рубрика, която вие знам, че много добре очаквате, с голямо нетърпение, с голямо желание, защото в тази рубрика аз ви срещам с мои колеги, действително едни големи имена в българската поп-музика. Или на времето казаха забавната музика, сега знаете, че е поп-музиката. Не мога да... Вече знаете кой ще ми бъде гост, защото аз обявих доста пъти в предаването. Един човек, който също няма нужда от представяне. Едни двама братя, постоянно казват, че са близнаци, не е вярно, аз го гарантирам. Единия в момента се намира тук до мене, а другия е някъде малко по-далеч. Говоря за Бойко Неделчев и за Диан Неделчев, разбира се. И казвам здравей на Диан. Ето! Не, казвам здравей на Бойко. Това не е случайно, казах Диан. Здравей, ами сигурно не мисли в този момент, предполагам. Да. Здравейте, това беше от миналата седмица. При мен е вече с много голяма радост е Диан Неделчев. Аз на брат му казах здравей, Диане. Сега да ти казвам действително добре дошъл в България. Вече 3 дена си тук. Как се чувстваш първо? Не съм мислил, че миналата седмица просто ще имам възможност да си говоря тази седмица с тебе. Ами защото аз не съм си мислил. Ами чувствам се много различно, много объркано, много съм изморен все още. Пълне с впечатление. ЮАР е съвсем друга държава. Пък и аз не съм мислил, че ще интервюираш брат ми. Ма гледай какво. Сякаш е било нагласено. Да, не, кажи, че не е нагласено, че аз изобщо не съм знал, че ти ще идваш. Въобще не беше нагласено. 100% мога да кажа на зрителите, че всичко беше така. Просто ти научи, че съм тук. Да. Не можех да не те поканя, защото ти си един индивид, мога ли така да кажа? За мен си действително голям глас. Говоря мои лични впечатления. Никога не съм ти го казвал. Сега мисля, че мога да ти го кажа. Не те смятам за мой съперник. Винаги съм те смятал за мой добър приятел. Един голям глас и как би се определил ти? Аз го казвам това. Ами аз мога да кажа, че съм талантлив човек. Господ ми е дал, слава Богу, добър, хубав глас. Аз съм си го разработил. В продължение на много години си пеех всеки ден. Не бях спиран нито от майка ми, нито от баща ми. И мисля, че имах така шанса в пубертета да не си загубя гласа, защото много момчета си губят гласовете. Но аз явно съм белязан от Господ. И доволен съм, много съм щастлив, че продължавам да се развивам. Където да съм по света. Благодаря ти много за тези комплименти. Аз също мисля, че сега не мога да кажа колко голям певец съм, това ще кажат хората. Аз го казвам. Мерси. Гранде аморе. Не мога да не започна с това. Полиграм? Да. Полиграм в Саут Африка, в Южна Африка. Издадох този прекрасен албум, който наистина за мен е най-силният в моята кариера. 11 на брой, мога ли да кажа? Не. Аз не считам касети за албуми, честно да ти кажа. В Южна Африка никой не слуша касети. Така говори и брат ти. Да, така си е. Моя албум е издаден само на CD. Няма касета. Касети слушат само черните в Южна Африка. Действително, ма те черните, защото са по-бедни. А белите слушат само CD-та. Дори черните вече започнаха повече CD-та да слушат. Но това е истината. За мен звуконосител е плочата, грамофонната и CD-то. Малката плоча. Ами... Нали така му казват на Запад, да. Дори вече, не знам дали си чул, в Англия се възобновява произвеждането на грамофонни плочи. Така че те пак си идват на мода. Така че ако гледаме грамофонни плочи и CD-то, аз имам 7 на брой. С моя южноафрикански албум. Гранде море. Голяма любов. Да, голяма любов. Не мога да... Ти си единственият българин, който е издал с Полиграм. Да, има нещо такова. Няма друг. Еми, даже да не е в Америка, в Южна Африка да е. А сега искам да ти направя една изненада. Нещо, което си снимам отново навън. Нещо, което ни го предостави нашия отговорен редактор Емил Дилчев, за да ти го пусна. Сигурно ще се сетиш веднага откъде си го пял. Така се надявам сега колегите сте готови и да го пуснем, за да изненадаме пък Диан Неделчев. С удоволствие. Значи сега ще гледаме.
не знам коя си, пак не зная, но мъжката ми длан те търси по безкрая. Къде си ти, не знам коя си, пак не зная, и мъжката ми длан те търси по безкрая. Аз се ще те отпия. Къде си ти, ще знам коя си, пак ще зная, и мъжката ми длан ще бди на теб до края. Къде си ти, ще знам коя си, пак ще зная, и мъжката ми длан ще бди на теб до края. Тихиятски зор пред пролетна стихия, повярната любов, аз все ще те открия. Тихиятски зор пред пролетна стихия, повярната любов, аз все ще те открия. Ще бди на теб до края. И мъжката ми длан ще бди на теб. Сега. Знаете, че миналия път нещо времето не ни стигна, но пък за сметка на това вие подпарихте телефоните и отново очи в очи разговор с продължение. Реших, че трябва да бъде Диан Неделчев. Просто ние му удължиме това нещо все пак. И при мен отново е той. Здравей, отново ти казвам за пореден път и добре е дошъл в България, в студиото. Не мога сега да не ти задам от предния път така въпроса, дали ти хареса изненадата, която беше от Румъния, ако си спомняш. Да. Направихме ти изненада, да. Има ли някаква промяна? Има голяма промяна за 3 години. И аз съм се променил във всяко едно отношение. Положително, естествено. И може би физически да съм се променил. Те да знам. Там бях по-различен. Както ти казах, че съм бил по-измъчен. Аз съм по-спокоен. Всъщност знам какво искам от живота и съм знал винаги. В ЮАР по-спокойно живея. Тук винаги беше по-напрегнато и си остава майта.